Писа ми! Спокойно, инфаркт! Спокойно! Аз съм спокойна! Какво ти става? Притеснена съм! Кой е тука? Момчето от Tinder! Кой е тоя? Този, за който ти говори! За какъв човек ми говориш, бе? За момчето от Tinder! Я да го видя какъв е! Ето пак ми писа! Какъв е тоя? Значи 100 GPS не мога да се опра. Според него мацката от Tinder трябва да е някъде тука. О, дано пак да не са ме вързали, че дадох 1,60 за метрото и са на нищо. Виж какъв е мухлю. Не е мухлю. Как ще не е мухлю? Глупости, това не е първа среща, престани. Първа среща? Да. О, първа среща? Нали знаеш какво означава това? Какво? Теста. Пак ще прецакаш всичко. Е, ще видим дали е достоен за теб. Ето е там. Да, ще бъде доста интересно. Заминавай. Заминава. Сестри. Пирето се. Абе, ти нормална ли си? Спуснах си телефон. Извинявай. Няма проблем. Здравей. Аз съм Дени, приятно ми е. Аз съм Рени. От Tinder, нали? Да. Искаш ли да се разходим? Ами да, бих искала. Добре. Знаеш ли, че не ми се казва Петя? Да, бе. Да? Не може ти се казва Петя. Сериозно ли? Да. А знаеш ли се закуска Тиха Ириан? И аз човек. Сериозно ли? Да. Човек, ние сме един за друг. Колко сладко. О, чай, само се вържа. Чакам. Извинявай, тия връзки нон-стоп ми се развърза. Това няма. Опа. Какво правиш? Е, нали си държиме за ръце? От кога се държим за ръце? Не, извинявай, запознахте се преди 5 минути. Добре. Ти добре ли си? Не. Да нямаш температура. Оп. А ти да не си куче да трябва да се държим за ръце? Не можеш да ходиш в една линия сам ли? Просто си мислях, че... Не, просто не можеш да мислиш. Ще тръгваме ли? Ами, заповядай да тръгваме. Заповядваш ли ме? Просто тръгни. А просто да давам. Аз просто ли съм? На кафе ще да ме води? Ес, тази мацка е супер яка. Чакай ме! Да, заповядай. Благодаря. Може да седнеш. Благодаря. Ще отида да взема нещо за пиене. Аз съм тук. Надявам се. Не знаех какво точно искаш да пиеш, затова намерих тия коли на съседната маса. Ммм, страхотно, супер са! Питай го нещо, нещо го питай! Нещо го човек! Искам да попитам нещо. Ти с какъв цвят чорапи си, защото аз много харесвам тъмно-сивото. Не черно, защото черното е отвратителен цвят. Но тъмно-сивото... В момента не носа чорапи. Добре ли си? Да, добре съм. Аз ще отида до туалетата. Да, добре. Много си връщам. Надявам се. Ало, брат. Там да, най-ти казах, че отивам на среща на много готина мацка от Tinder. Човек, не знам за какво да говоря. Тук някакви чорапи, работи. Смисъл, тя явно се е подготвила. Оф, а тука. Човек, какво правиш? Абе, ти нормална ли си? Нали го тестваме? Ами да, точно нали го тестваме. Ти какво правиш? А ти какво се лезиш? А ти защо толкова много се караш? Не ми докосай косата, бе, човек! Ти ги пършиш! Направо ме подлодяваш! Иска малко по-нормално се държиш. Посини ми рамото. Да. Ще се откажа. Отивай. И бъди добра! Опа, и това си да не да се тръгна. Поста, брат ми!
Изглеждаш ми променена. Какво ще ви? А имаш нещо? Оп! 30 минути правих тази прическа. Извинявай. Между другото, замислих се за това, дето ми каза за чорапите. Наистина черното е много гаден цвят. Обаче сиво към светло... Какви чорапи, бе, брат? На първа среща ходил ли си? Да. Кога? Първи клас. По принцип се взема нещо за ядене. Аз имам карта. Как ти имаш? Ами използвай я. Добре. Имаш ли предпочитане? Не. Но може един сандвич, кола, сладко кексче, йогурт, кисело мляко и една вега за кодите. Мерси. Главно съм. Не са минали 5 секунди, така че още мога да ти дам от кекшето. Какво да ми даваш? Кекшето. С вилица ти да ми даваш на мен? Да не съм болна. Мога да го вдигне да си го хапна сама. Мерси. Значи всеки път имам чувство, че е напълно различно момиче. Изказваш, че страдам от раздвоение на личността ли? Болен мозък ли ме наричаш? Виж какво хубаво време, няма един облак. Знаеш какво? Правиш, бе! Искаш ли ходим в мола? Е, брат, добрата идея. Не знам какво ти избереш. Айде, ходим от там. Ага, айде, ходим от там. Тук ми е любимото място. Хайде на тази игра. Айде, човек. Хайде. Айде, аз минавам. Да, супер. Почай малко. Сигурна ли си? Нещо по-грозно нямаше ли? Изглеждаш ужасно. Добре. Става, но не е твоето. Ма напълно убедена. Твоята е. Тая риза е твоята. Смешна е просто като теб. Просто си страшен. Това ще го взема сега. Кво? На дискотека. Аз бях обещал на мацката от Тиндър да ходим на ресторант. Ма тя нещо много си сменя настроението, така че... Хей! Здрасти! Здрасти! Нещо ми е много лошо. Май няма да може днеска да ходим на вечерята. Така ли? Ами, добре да го оставим за друг път. Но обещавам, че веднага като оздравей тук помогна Сава вкъщи, че съм обещал и ще ти звънна веднага, да. 33 идвам! Усети ли какво стана току-що?
Първо, че не му вярвам, второ, че ми бързате никия. Знаеш, какво означава това? Ставай. Момчето трябва да се плати. Тръгнай. Бе, не си заслужаваш ли? Много се очаквам на дискотеката. Чай, че ми се стори, че чух нещо. А, нищо, просто много дълъг ден. Ами сега какво правя? Мисля, че кажа тук, видя какво бълно. 100% си сложил ключа под стена. Ах, да, да, да. То пък, защото вече някой си държи ключа под стел. Ветрове! Та дискотека беше много яко, така се раздавах на... Пенът, милка, дупето, бразилка, бя... Много тъмно тук, бе. Ей, тази лампа изгърмя. Чай си взема поне фенера. Че много мраза да ме лъжа. Стой назад! Аааа! Защо ме още това? Здрасти. Тя казва ли, че много мраза да ми лъжа? Чакай малко! Но вие сте две? Не, не, не. О, нещо ми се превижда. Няма как... Вие да не сте... призраци! Хале, защо така всичките запознанства от Tinder завършват по този начин? Да може да ги пранкваме тези момчета, бежите. Абе, май много стресахме този път. Май да си ходим. Май да си ходим, да. Ай, почвам! Абе, сута! Сута! Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да цъкнете тук червения бутон. Абонирам се, защото е какво? Напълно безплатно. И цъкнете тук, за да гледате най-новата ми песен Връзката прекъсна, защото е супер яка. Абонирайте се за нашия канал Сузи и Дени, защото правим много яки клипчета и най-вероятно много се смеете с нас. Последвайте ни в Instagram на The Box and Antelope или на Сузи и Рени. И последвайте се така готини, позитивни, забавни и другата събота от 10 часа пак. И пау!